кукла, кой си ти? Храс, храс, защо не говориш? Храс, храс. Какво да направя? Може би ако те докосна? Благодаря ви, мили госпожици. Без вашата помощ бях изгубен. Аз бях момче, но зла фея ме превърна в играчка щенкодържач. Ако ли сте вие, аз съм Мила. Аз съм Клара. Какъв е този облак? От мънички звездички бели от земята ли поникват или с криле за полетели и как трептят, въртят се?
Напред. Какъв паметар, какво настроение влика от него, но тук върви колара. Тук всичко е много красиво. И захарните гостунчета, и захарният памук, но какво ви става? Всички деца по света обичат лакомства. Но ние искаме от дома, при нашето семейство, да украсиме ухата, да запалим светлините и да празнуваме Коледа от дома. Добре, мила и Клара. Видях Воландия. Сега мога да дойда с вас в дома. Тогава да тръгваме. Надалечка. Вижте колко бърза тя, цял ден не помага първия.
прозорчета, Коледната нощ наднича през светлите прозорчета. И защо го чака толкова много? Коледа! Моята баба, знам, че това е много специален празник. Очакват го всички хора на земята. Тогава се случват чудеса. Аз обичам чудесата и вълшебствата. Крилката красива, всяко семейство празнува и се радва, че са заедно. И песен се чува. Защото от севера далече, бял кожух облечен, два елена хвъртоваче, прегнал той в шейната, кош играчки натоварил и насам подкарал. Той над всеки дом ще мине, всеки му в помия, да ще пусне и нататък ще лети шейната. Само златните слънчета, стрепетни плъщета, посред нос, сняг и вихър се прозвънят тихо. И ние? Ние трябва ли да се скрием? Не, но всички мирно спете. Ще го видите на сън. Там чуете вълшебен звън. И тогава ще си свърнат всички желания. Чудо е приятел да имаш, чудо е красивото да видиш, чудо е усмивка да почуеш, чудо е да достава дете, чудо е да изпълниш мечтите, чудо е да достава детето, чудо е да достава в сърцето. Днес у всеки поглед блика, радост, светло и велика. Чудна песен е запяла, пред земята побеляла, а във всяка къща мило, свети мънишко кандило. Сякаш плава към лале, от звездата е захвата, нашата обича колебасва, никога да не угасва. Като вечните зори, златен пламък да гори, всеки ден и нов да го срещаме с любов. Желания, летете, до звездите да стигнете и след това като следили пак отново да върнете. Клемска на света.
важно. Бъдни вече не се бъдни с сегашно. И сърцето става кратко и наблизо. И самата остава на всички във всички. Това беше чудната история на Мила и Клара. Хубаво е да пътешестваш, дори и в мечтите си. Но най-хубаво е, когато можеш да се завърнеш у дома. Новата година наближава пак. Бурята стихийна навън навява сняг. А при нас е топло, вече като